Един ден вълкът спрял свраката и рекъл: Хайде да бягаме! Не може вече да се живее в тая гора! Свраката попитала: защо не й харесваш на гората? Я каква е хубава, пълна е с храна. Абе, гората е хубава, ама нали виждаш, че всичко е ревнало против мене? Където и да стане пакост, все аз съм виновен, а от кучетата и от хората хич мира нямам. Свраката попитала пак: къде ще идеш? Вълкът рекъл: Ще ида в друга гора, дето никой не ме познава и където хората са добри и псетата са кротки. Като идеш на друго място, куме, ще се оставиш ли тук навика и зъбите? Вълкът рекъл: Брей, ти си била много глупава. Къде се е чуло и видяло навик и зъби да се оставят? Свраката тогава рекла: Като е така, дето и да идеш, няма да си добре. Навикът ти е лош и зъбите ти са остри, та за това и всички викат против тебе.